Отиваме сега към Екатерина Захариева от ГЕРБ СДС, която е на мястото на госпожа Людмила Илиева в кулоарите на парламента. Здравейте, госпожо Захариева. Здравейте. Кажете ми, как ще действа ГЕРБ по отношение на предстоящия вот на недоверие, който ще внесат от Възраждане, подкрепен от БСП. Излучихме преди малко изявлението на Корнелия Нинова за това, че ще подкрепят искането за вот на недоверие от страна на Възраждане. Вижте, опозицията политизира и се опитва да, така, да се възползва предизборно от справедливите протести на енергетиците. Мисля, че всичко това е предизборно и самите те осъзнават, че този вот на недоверие няма шанс да мине. Така че, както днес и нашия лидер каза, ще продължим да подкрепяме съществуването на това правителство. Не виждаме нищо по-добро в този момент. Това не означава, че нямаме критики. Борисов каза, ще подкрепяме кабинета, но няма да си заравяме главата в пясъка за нещата, така, които не вървят. Това е точният цитат. Но в контекста на вота на недоверие, вие казвате, че ще гласувате против този вот на недоверие. Да, това мисля, че беше ясно и неговото изказване сутринта. Но пак, за да повторя това, което и той каза, не означава, че нямаме критики и не считаме, че не се допускат грешки. Добре, вкарвам ви вече в темата, която разисквахме с госпожа Илиева, а именно конституционните промени. В петък гласувате на първо четене. Сериозни са обаче критиките. Как отговаряте на тези критики? Те не са просто критики на политическо ниво, а има експертни такива. Точно така. Това беше и целта на това, че в комисията бяха поканени абсолютно всички институции, организациите, сдруженията на съдии, прокурори, следователи, също така граждански сектор. Знаете, че ние създадахме експертен съвет към комисията по конституционни въпроси с изтъкнати професори и бивши конституционни съдии. Идеята е да чуем тяхното мнение и да обсъдим предлаганите изменения. Но така или иначе, вижте, ние не сме очаквали, че всичките ще приветстват измененията. Винаги има критики по какъвто и да е законопроект, още повечето говорим за Конституция. Така че процедурата е предстояща. Ние, разбира се, ще подкрепиме на първо четене. Ние сме вносители и инициатори също така на тези изменения. И ще изчакаме и становището на Венецианската комисия, което се очаква да излезе в края на тази седмица. И ще предстои работа вече между първо и второ четене. Но така или иначе, каквито и критики да имаше, голяма част от изказаните мнения, получените писмени становища, които изобщо не са малко, бяха, че посоката е вярна. Че да, трябват реформи в прокуратурата, да, трябват реформи в Висшия съдебен съвет и посоката е вярна. Защо чак сега стигнахте до тази посока, госпожа Захариева? Защо? Не е вярно, че е чак сега. Защо? Е можеше по-рано да стигнете до тази посока, да направите предложение за промени в Конституцията, да си поставите като приоритет първи оставката на бившия вече главен прокурор Иван Гешев. Защо сега? Ма първо не е вярно. Измененията в Конституцията, че чак сега сме стигнали. Измененията в Конституцията... Измененията... Нека да довърша все пак. Разбира се, заповядайте. Измененията в Конституцията, които, между другото, бяха приети 2015 година, бяха с правителство на ГЕРБ и с подкрепата на ГЕРБ. И голяма част от тях, от тези становища, които получихме и чухме, е, че всъщност разделянето на две колеги, на оставане на шапката на пленума, е било абсолютно в правилната посока. И голяма част от критиките, които чухме и на Конституционна комисия, и на кръглите маси, които се организираха от гражданския сектор с участието на заинтересованите страни, бяха, че тоталното, как да кажа, урязване на правомощия на главния прокурор трябва да бъдат смекчени. Така че първо не е вярно, че ГЕРБ не е участвал в тези реформи. Напротив, той направи голяма част от тези реформи. Само отбелязвам, че такова нещо не съм казал. Попитах ви защо приоритет оставката на вече бившия главен прокурор Иван Гешев дойде сега, а не по-рано, за да се тръгне към реформа в правосъдната система. Първо оставката се взима от Висшия съдебен съвет, не от политици, така трябва да остане.
Така, но това беше ваш основен приоритет. Мария Габриел каза, основен приоритет на ГЕРБ е да заявим, че искаме оставката на предсрочното прекратяване мандата на Иван Гешев. Това е право на политиците да го кажат, но не и да вземат. Това ви казвам, защо сега го чухме, а не по-рано? Председател на Върховния административен или на Върховния касационен съд. Защо не заявихте тази позиция по-рано? Това ви питам. Какво имате предвид? Ние сме във всички предизборни кампании, включително от тази от 2017 година, още сме заявявали изменения в Конституцията, засилване на съдийското самоуправление, намаляване на правомощията на главния прокурор, но винаги сме твърдяли, че реформата не може да се прави заради един или друг човек. Днеска го има, утре го няма, както е в случая. Това не означава, че всичко в Конституцията е перфектно. Нали така? По-скоро искам да обясним този процес, който виждаме в момента. Това е обединение на мнозинство от вашата парламентарна група. Да, за Конституцията са необходими минимално 160 гласа. На ДПС, на Продължаваме промяната, Демократична България. Сега наистина се наблюдава един процес, в който има воля, ясна воля, заявена от политиците да се обединят и да направят правосъдна реформа. И това според вас е лошо ли? Не, да. Питам защо сега? Можеше ли това да се случи по-рано? Защото сега имаме 160 гласа. Това ви питам. Но е много прост отговор. А защо това нещо нямаше как защото да го имате и по-рано? За изменение на Конституцията са необходими минимум 160 гласа. Наясно съм колко са необходими, госпожо Захариева. Да. Питам ви чисто политически въпрос, защо сега озряха депутатите в парламента за една такава посока. Това ви питам. Простичко е. Аз ви давах много простичък отговор. Не знам какво искате да ви кажа. Защото сега имаме 160 гласа. Не знам как да го кажа по-ясно. ГЕРБ никога не е имал 160 гласа. Никога. Още от началото. Най-много гласове, които е имал някога ГЕРБ и народни представители, са били 120. И тогава не е било достатъчно за изменение в Конституцията. Както виждате, част от политическите партии ще посочат конкретно БСП, които винаги са твърдяли, че е необходимо изменение на Конституцията, то в посоката, в която ние предлагаме, няма да я подкрепят в момента. Да, въпросът е, може би, към абсолютно всички, не само към вас. Как така изведнъж се озря да се стигна до този момент? Защо преди това и вие цитирате разни партии, които няма да подкрепят сега тези конституционни промени? Ще се опитам да ви дам и друг отговор. Защото, за съжаление, част от представители на съдебната власт действаха политически. И изобщо не говоря само за господин Гешев. Имахме в миналото и председател на касационния съд, а съдебната система трябва да си остане там. Ако искаш да ставаш политически играч, напускаш системната система и регистрираш партия и го правиш. Добре. Но така или иначе това вреди. Не на политиците, това вреди на всеки един български гражданин. Съдебната система трябва да бъде независима. И това ще се опитаме да направим с тези изменения. Има ли за вас промени, които трябва да бъдат внесени между първо и второ четене по отношение на този конкретен законопроект за конституционните промени и къде ги виждате? Най-вероятно ще има промени между първо и второ четене. Част от тях ще бъдат свързани с препоръките и с критиките, които се чуват. С това рисковете да тотално да се направи главния прокурор само административен ръководител на Върховна прокуратура би могло да доведе до, така да се каже, парцелиране на 28 окръжни прокуратури. А методическите указания, например, може би трябва да се върнат в Върховна прокуратура, дали да бъдат само от главния прокурор или от общо събрание на прокурорите във Върховна прокуратура. Предстои да обсъждаме с вносителите, защото не са само ГЕРБ, както казах, за да пак се връщам към вашия въпрос в предварителен. Все пак са нужни 160 гласа и на второ и на трето четене. Да, там сте вносители и от ГЕРБ, и от Продължаваме промяната, и от ДПС. Точно така, и от Продължаваме промяната и Демократична България, да не забравяме. Все пак те са коалиционни партньори. Също така, ненужните теми, като например националния празник, които изместват фокуса и разделят обществото, най-вероятно няма да бъдат подкрепени, няма да намерят мнозинство. Но фокуса е измененията в главата за съдебната власт. От една страна съда трябва да подсилим неговата независимост, но трябва от друга страна да подсилим и отчетност на прокуратурата. Защото да, и двете са част от съдебната власт, но има съществени разлики между съд и прокуратура. Нещо, което, въпреки многото изменения в Конституцията до сега, очевидно все още не сме успяли да направим. Много Благодаря. Критики се срещат и...
Довършете, да не ви прекъсвам. Не казвам, че много критики се чуха, по-скоро не критики по самото разделяне, защото реално погледнато в момента Висшия съдебен съвет е разделен на две колегии. По така махане на шапката, така да се каже, пленума се чуват. Там има противоречиви мнения. Част от експертите считат, че не противоречи на Конституцията и че не прословутото решение номер 3. Друга част обаче счита, че все пак трябва да се остави шапка, която да гледа бюджет, например, сгради, но нищо повече. Т.е. да няма кадрова намеса между съдии и прокурори. Благодаря ви, госпожо Захариева. Това са неща, които предстои да обсъждаме. Тепърва ще видим как ще се случи гласуването в пленарната зала в петък. Подозират и конституционалисти, че на практика ще има и промени между първо и второ четене, които също ще би следвало да подлежат на широко обществено експертно обсъждане. Благодаря ви, Екатерина Захариева от ГЕРБ СДС, от кулоарите на парламента. А реклама, уважаеми зрители, и влизаме на политическия тепих, но с политическите наблюдатели.